Господине, бихте ли се представили? Казвам се Николай, от град Етрополе съм. Какви проблеми имаше ти? Еми, дойдох тук около месец и половина. Да, преди около месец и половина. Да, с едно много тежко заболяване, улцирозен колит. Да. Кървене имах през ден. Да. И откакто дойдох... Сега, ти беше ходил и на лекари. Да, имам го от 3 години това заболяване. Ходих по болници, съм лежал вече 3 пъти и така. Имах така ефекти, но после отзвучавах, като съм минал половин година и... И пак се появяваш. Да, и се появява. Да. И... Дадох ти билки. Тука. Да. Реших да дойда тук при вас, че да. Така и така се научих. И вие ми дадохте... Тук едни билки, специални такива. И откакто взех да ги пия, може би на петия ден почувствах, че има голям ефект и кървенето изчезна. Кървенето от петия, шестия ден изчезна. И тай повече за сега се не е появило. Да. Има голяма разлика. В състоянието. Чувствам, да. Еми аз много ти благодаря за този запис. Също.